В ефир си канал. На живо от Май Клипс, но съм им замръзнал. Ого. Там съм се монтирал слънцето. Тук съм си изпикал дърво. Това е моето дърво. Всяка година да, колко си иска. Супер, и аз искам такова. Задния двор, виж къде съм го оградил с къща и с сняг. Там са други къщи. Там са други къщи. Това е моята къща, отгоре искам си малко бухане. Да, след време, като има пари. Като има пари след време. Да, тогава. Айде да влезем в... И плюс това. Какво? Когато ми вземеш интервю, ти мълчиш, само аз говоря. Добре. Клипс. Някой да ги пита нещо. Ай, влизай вътре. Мокни бе. Това е тунела. Той е голям бе. И се казва, много ми е дълъг. Няма да признае. С пътя... Гледай мене като говоря. Хубаво е лек. С пътя, откъде минава кабелната. Идва оттам отдолу. Гледай ми пръста. Да. Стига до тука. И оттам в другата къща. В тъс съм с... без телевизор. Скоро и като ще ми е имаш. студено, ще си купя Panasonic. Скоро ще имаш. Това е входа. Снимай. Това е входа. Окей, ман. Това е мой приятел Кучо. И да влезем. Окей. Води. Елате се в него. Малко му да е ба. Ко? Нещо вижда ли се? Да, умница. Даже още не сме видели слайника. Майка му да е ба. Дошли добри и добре дошли в моята гадна къща от сняг. Ето там за въздух. Поне е топло. Тук имам даже вградени един чифт ръкавици замръзнали на земята. Ето ги. Те сигурно за да се стоплят. Вътре е фризел, голям. Още не съм я обзавел, но сега започвам да събирам материала. И това е изхода, мамка му. Чао, довиждане до скиф. Коричи? Айде, всички вънка.